Здравейте, приятели! Днес е любимия ден. Но ми ще казвам любимия ден, обаче но съм така да казвам. На мен е хубав ден, но за вас е любим. Трябваше да снимам на 14, т.е. на Свети Валентин. Обаче се оказа, че телефонът ми трябва да се плати и нямаше как. Пак това беше в петък. В петък, да, не работеше магазина ми и трябва да, той работи понеделник, вторник, сряда, четвъртък, събота и неделя. Аз си го платих и да. Добре, нека да започваме с нашето видео. Как? Много неща, но ще разберете сега. Много от вас често обичат да си гледат на телефоните, ама така отблизо. Не е полезно това, защото това може да увреди всичко. Може да увреди очите, много неща може да увреди. Обаче най-вече очите. Компютъра е същото нещо, защото ние на компютъра стоиме ето така, или ако искаме да стоиме на компютър, стоиме малко местиме стола назад и стоиме така. Без да правим така, без така, ами ето така. Облягаме се и така правиме. Така, нека сега да продължим. Как да се регистрирате в Classroom? Това е много лесно, но не е така лесно. За мен е много лесно. Така, първо, принтирате си ето тези две листчета. Ето тези листчета от тая страна има, от тая и от тая. Тези листчета, като ги принтирате, задължително гледате и се търсите вашето име. Например, ето тук сега почва от Тарас. Да, това са моите ученици. Така, сега влизате в Google Play. Там, където вие сте направили профила, там ви пише буквичката. Трябва да натиснете. След това натискате стрелката нагоре и добавяне на друг профил. Така. Това е... Да. Добре, продължаваме. Може и така да се направи. Така. Това е с телефон. Така. Тук трябва да ви излезе ето това. Имейл, адрес или телефонен номер. Тук парола. И пак парола май. Ето тук трябва да се напише името. Ето тук името. И това трябва да го припишете. Ето в това поле. Добре, нека да продължим с друго. Правило така. Втора работа с компютър или лаптоп. Отваряме си Google. Да, Google. Така. И сега, ако искате и сега да ви го покажа по-набързо. Да. Така. Сега, отваряме си Google, натискаме... Да, не мога да видя какво е. Така, след това, той трябва да се обърне така, натискаме чакато. Да, трябва да се обърне и натискаме вход. След това, ето той правите това и ето тук ви излиза името. След това, натискате там 3, 4, 6 точки, не знам колко са, 8, 9, не знам колко са, натискате точките и избирате Classroom. И да, това е всичко, но сега е време да ви покажа как е станала работата ни. Аз имам компютър. Да.
Сега само да го включа, че свързал съм към телевизора. Не съм аз, баща ми, защото той, нали знаете, те компютрите с големия екран. Колко биха мама и тати и направо не мога да обясня всичко. Баща ми днес заминава на път. Маленько ако шпрея, баб. Така. Ако чувате тия шумове, няма да ви казвам спокойно. Може би ще разберете. Много смешно. Да. Много смешно. Да. Сега, само че малко трябва да изчакате. Ще спра на пауза, защото да отключа компютъра и да пусна Classroom. Изчакайте малко. Добре, продължаваме, обаче нямаше как да обърна камерата, това беше проблем, но голяма работа. Така, сега, вижте, като се направите Classroom, ви излизат класната стая на вашата класна учителка и на по занималния. Натискате класна стая на еди си кой клас и чакате да зареди. Ето тук, надолу ви показва вашите домашни. Например, моето най-важното домашно беше аудиодиктовките. Ето това ми беше най-важното домашно. Така, сега, другите неща са, имаме си ново задание, да, песни за... Да. Но няма какво да го слушаме. Така, това беше всичко за днес. Да, разбрахте много за Classroom и други неща, за телефоните. Да. Много ви благодаря. Между другото, вие помните, поканих ви на рожден ден и да ви подаря мъфини. Никой не ми е писал в коментарите. Моля ви се, пишете в коментарите кой какво иска наистина ще го направя. Но няма как с пратка да го направим, защото тая пратка трябва да бъде на види си какво. А пък, я пишете. Чакай. Я пишете в коментарите дали имате бокс на кутия. Добре, това беше всичко за днес. Чао!